Как едно видео в TikTok запълни целия график на апартамент в Созопол и то без да е спонсорирано? На две крачки от плажа, ако искаш да се насладиш на... И не, видеото не струва 1000 евро, нито е заснето с супер професионална камера, но най-важното тук е, че има правилната структура. Точно заради това вече много често бизнесите се доверяват на UGC креатори, за да им направят подобна рекламна кампания. А как може и ти да правиш същото? Ако искаш да изкарваш допълнителен доход, докато снимаш видеа, слушай задължително. Какво точно е UGC? Означава User Generated Content, което буквално означава съдържание генерирано от потребителите. Тоест, вие влизате в ролята на доволен клиент за някой продукт или услуга. Естествено, всеки може да го прави, стига да имате желание да научите основните неща, които ще ви трябват, за да се усъвършенствате в тази професия. Аз се занимавам с това вече 4-5 години и реших да създам електронна книга, която да е в помощ на всички, които искат да започнат да се занимават с това и съответно да се усъвършенстват. Събрала съм цялата информация, която знам, с всичките полезни практики, които ежедневно използвам в работата си. Също много важна информация, като как точно да започнете, как да си намерите клиенти в България, как да сте сигурни, че някой няма да ви измами, как да си структурирате видеото така, че да бъде успешно и да продава, за да може клиентите ви да се връщат. И също така получавате безплатен подарък наръчник, как да направите вайрал видео в TikTok, а в линка в био може да намерите и допълнително безплатен файл, 50 безплатни кукички. Така че ако ти искаш да започнеш да изкарваш пари онлайн, докато снимаш видеа за различни брандове, задължително или ми пиши налично, или директно отивай в линка в био, за да си вземеш наръчника.